Хей, Маус, хай, Маус, хо! Маус е готов, запретваме ръкави! Той е винаги насреща, знай! И на теб, и на мен пръв помощник! И на теб, и на мен пръв помощник! Миска, муска! Маус помощник! Маус помощник! Маус помощник! Маус помощник! Ето ви помощниците! О, кълъп сапун! Кутийка цветни моливи! Пластмасови купчета! И таинственият Маус помощник! Това е предмет изненада, който ще ни послужи по-късно. Вижте, това е Тудълс! Здравей, Тудълс! Оле, престани! Тудълс ще ни донесе Маус помощника, когато ни потрябва.